Фуроден продължава след рекламите. Време е да си поговорим за една проблемна тема, за киберсигурността, въпроси за българския бизнес. Би трябвало да имаме онлайн връзка по Viber с Александър Свредлов, международен експерт по киберсигурност. Здравейте! Здравейте! Сега, за какво става дума? Масирана атака срещу редица малки и големи фирми, заразени с криптовирус, който трие всички бази данни и блокира дейността. Потърпевша е голяма търговска верига, няма да споменаваме нейното име, но очевидно, че става въпрос за сериозен проблем. Може ли ни разкажете накратко първо за какво става дума? Разбира се, при няколко дена мои познати ми се обадиха, защото техен доставчик на софтуер, счетоводен и складов софтуер, им се обади и им каза, че имат криптовирус. Съответно, понеже са ми приятели, веднага се отзовах. И по пътя на кратко разследване се оказа, че трябва да отидем с техния сървър в офиса на тази компания, предоставяща складов и счетоводен софтуер. В този офис ни чакаше тълпа от други хора със същия проблем. Продължи разследването ми, което показа, че доста компании, не само клиенти на тази компания софтуерна, са станали жертва и също така хора, дори фотографи, малки компании, по-големи, търговска верига, не е могла да работи цял ден поради този проблем. И идентифицирахме с тях доста проблеми, които исках да споделя с вас, за да може и да дам няколко съвета на вашите зрители, за да можете да се предпазят. Преди да стигнем до съветите, това е основната тема, но моля ви, кажете ми, защо се прави това нещо? Сега тук, доколкото разбирам, се унищожават всички данни. Не се иска откуп от фирмите за възстановяване на данните или пак е точно такъв случай? Изключително рядко се случват такива атаки. В повечето случаи хакерите целят да направят печалба, оставяйки бележка с искане за откуп, което след това може да се предоговаря с тях, но обикновено оставят бележка за откуп. Или взимат пари, или компрометират компютъра на счетоводителя, за да променят фактури и да пратят средства на други банкови сметки. Но в тези случаи, на които станахме свидетели при няколко дена, хакерите просто унищожават данни. Защо? Никой не знае защо. Може би това са хора, които правят печалба по друг начин. Може би взимат данни, информация, която им трябва преди това и след това унищожават доказателствата. А защо? Защо вирусът е сложно да се... Защо вирусът се нарича крипто? Сега ние сме свикнали да говорим за крипто в съвсем друг смисъл. Криптовалути, криптоекономика и така нататък. Да. Сега изведнъж и криптовируси твърде много станаха. Дайте да обясним разлика. Така. Криптовирусите криптират данните на хората. Те, получавайки достъп хакера до фирмата или до компютъра на човек, вируса, конкретно криптовирусите, криптират данните така, че те да не могат да бъдат декриптирани без ключ, който ключ хакера предоставя само след заплащане. В този случай обаче софтуерната компания, която се обажда на всичките си клиенти и казва имате криптовирус, сгреши, защото в случая не ставаше въпрос за криптовирус, понеже данните просто бяха унищожени и нямаше криптиране. Но това беше объркване на компанията, която така се обаждаше на своите клиенти. В случай ставаше просто въпрос за унищожаване. Дайте да влезем в голямата тема. Как една малка, средна фирма в България, въобще в Европа, света, може да се предпази, за да не се стигне до този момент? Защото по-добрият вариант е, ако се наложи да платите откуп, за да получите обратно данните си. При напълно изчезване на всички данни, това може да бъде саблен удар върху някакъв бизнес. Точно така. Особено когато бизнесът няма възможност да възстанови данните, няма бекъп, бизнесът буквално може да затвори. Ако всичките, представете си цялата счетоводна информация, всички поръчки, всичко просто изчезва. Така че много е важно бизнесите да се защитят. Как? Има много базови неща. На първо място установих, че IT компании, поддържащи компютрите и сървърите на малки и средни предприятия в България, много често използват тъй наречените кракове или пиратски версии или активатори за операционни системи и офис пакети, казвайки, че това е окей, че всичко след това ще работи идеално, което не е така, защото
хакерите, създаващи тези активатори и кракове, нали, създавайки пиратски софтуер, те трябва да печелят. И използвайки пиратски софтуер, индивиди и компании оставят вратичка за хакери в своя бизнес и в своите компютри, което е много голям проблем. Тоест, първото нещо, което трябва да направи човек или бизнес, е да не използва пиратски софтуер, да се обади на IT компанията си, всички компютри, които са били инсталирани с пиратски операционни системи или с пиратски офис пакети и други софтуери, трябва да бъдат преинсталирани с чист легитимен софтуер, защото само той осигурява до голяма степен сигурността, апдейти с, нали, за security проблеми. Това е едното, изключително важно, което установих, че много от жертвите, които са станали, нали, на тази хакерска атака преди няколко дена, са използвали пиратски софтуер. След това, изключително важно е да има бекъпи на данните. Тоест, ако имате складов софтуер, счетоводен софтуер, той има база данни, ако имате документи, които могат да бъдат изтрити, криптирани и така нататък. Всички тези неща трябва да бъдат защитени с хубав бекъп, който да не се пази на компютъра, нали, на този, на същия компютър, който може да бъде атакуван. Тоест, от време на време трябва бекъпа на данните да се съхранява на външен диск, който да стои изключен от съответния сървър или компютър. Тоест, веднъж седмицата или веднъж на ден бекъп на данните и след това изключване на диска с бекъпа, за да не бъде криптиран или изтрит, той съответно, ако има пробив. Какъв е вашия съвет, ако се стигне до момент, в който все пак искат откуп от дадена компания, от дадено физическо лице, да се плати ли този откуп, да се търси ли полиция и правоохранителни органи, защото докато се готвих за това предаване, разбрах, че всъщност от киберсигурност в ГДБОП казва, че огромна част от този тип престъпления не се докладват въобще по никакъв начин и хората гледат да се оправят по собствени канали. Ами представете си една държава като България с стотици хиляди бизнеси, може би. Доста атаки се случват. Екипа на ГДБОП или НСБОП там за борба с киберпрестъпления е малък. Този екип се бори с доста инциденти в държавните учреждения. И тези хора са малко. Съответно, не винаги могат да реагират, не винаги имат ресурса да реагират. И може би хората, обаждащи се на тях, не винаги получават резултатите, защото няма такъв човешки ресурс, който се справи с всички проблеми на цяла България. Съответно, разбира се, винаги когато става въпрос за престъпление, ще отговоря първо на въпроса за сигналите, винаги когато става въпрос за престъпление е добре да съберем данни, да съберем доказателства, обаждайки се на полицията, те ще кажат как да се върнат тези доказателства и да ги пратим. Вече когато има възможност, когато хората имат ресурс, те ще обработят този сигнал. Защото киберпрестъпниците разчитат на това, че хората не подават сигнали и те са безнаказано. А трябва да бъдат подавани сигнали, да бъдат пращани доказателства. Така, това трябва да се прави. Но това отнема време. Съответно, въпросът ви за откупа, дали да се плаща или не, за това казвам, че трябва да се правят бекъпи на данни. Защото ако имате бекъпи на данни, никой няма ви се налага да плащате откуп. Просто преинсталирате компютри, сървъри, възстановявате данните и приключвате. Когато няма такава възможност, винаги преговаряйте с хакерите учтиво, внимателно. Преговаряйте. Има, ако гугълнете в интернет ransomware negotiation tips, такива неща, ще видите съвети за преговори с тях. И винаги може да се свали, примерно ако искат голяма сума пари, винаги може да се свали сумата. И когато вече нямате абсолютно никакъв друг избор, може да вземете съвет дори от правоохранителните органи, дали да платите или не. Вярно ли е, че спрямо ситуацията? Вярно ли е, че около 20-30% може да достигне загубата, финансовата загубата от годишния оборот на една компания при тежка хакерска атака? Има такива твърдения, 30% огромна сума от годишните обороти на някои компании, буквално застрашава съществуването на бизнеси. Точно така. Сумата е не само от цената на откупа, сумата може да бъде в загуба на клиенти, загуба на репутация, в по-трудно извършване на продажби в бъдеще, ако хората ви нямат доверие, че пазите техните данни. Загубите може да се изразяват в много аспекти, които хората дори не очакват да изпитат върху себе си след една сериозна хакерска атака, така че да, вярно е. Възможно е дори бизнеси да затворят след хакерска атака. Само забравих още и момент. Много важен да споменува тази атака от преди няколко дена.
тъй като тази софтуерна компания, разбира се, няма да я назоваваме, тя предоставя складов и счетоводен софтуер в цяла България, но много софтуерни компании действат по този начин. Много софтуерни компании ви дават софтуер, дават ви база данни и някаква супер проста парола, за да ви е по-лесно да работите. Задължително, изключително важно да слагате уникални пароли за всичко, което ви е важно. Уникални и сложни пароли за всичко, което ви е важно, които никога не сте използвали никъде преди. Особено за базите данни за тези неща. Защото установих, че голяма част от компаниите в България за своите бази данни използват една и съща парола, което е просто шокиращо за мен, но явно някои компании имат такива практики. Задължително да имате уникални пароли. Как еволюира, това ще прозвучи много странно, пазара на хакерските услуги през последните години, имайки предвид, че правозащитните органи стават все по-добри, обаче по-добри все по-добри и все по-иновативни стават и хакерите. Има ли някакви иновации от последните години, които застрашават още повече компании, физически лица? Знаем, че вече в интернет има твърде много деца, твърде много измами, твърде много искане на подкупи и въобще такъв тип блекмейл. Така. Много автоматизация се въведе и в криминалния свят, и в света на защита от хакерските атаки. Много автоматизация. Хакерите използват изкуствен интелект години преди защитниците да започнат да използват изкуствен интелект. Така че те са обикновено доста по-напред. Винаги са много често са една крачка напред пред компаниите, предоставящи защити, което е логично. За да дойде защитата, първо трябва да дойде атаката, за да знаем как да защитаваме срещу нея. И съответно и в защитите има доста иновации, но доста от малките компании, те се борят с базови неща, те даже нямат бекъпи, те ползват една и съща парола за всичко, която понякога софтуерната компания дава една и съща парола на всички свои клиенти, което вече споменах. Такива базови неща трябва да се оправят първо, преди да мислим за изкуствен интелект. Нали? Всичко, да. Което изговорихме до момента, е свързано с корпоративната защита. Имаме точно 30-40 секунди до края. Кажете ми, как стоят нещата на държавно ниво? Знаем, че все повече атаки има към определени държавни институции. Включително доклада на ДАНС на миналата година го потвърждава. Ще знам въпрос така. Възможно ли да видим нов стъкс нет в следващите няколко години? Стъкс не за нашите зрители, казвам, че беше първото кибернетично оръжие, поне така беше обявено. Сериозни такива атаки и срещу български институции, и срещу всички институции по цял свят се увеличават. Бих казал, геометрична прогресия. Много е важно държавата да започне все повече и повече да инвестира в хора. В обучението на хора, които да осигуряват човешки ресурс за защита на държавните учреждения. Възможно е и е вероятно, доста вероятно. Добре, много ви благодаря. Александър Свердлов ни беше на гости, международен експерт по киберсигурност. Говорихме си за нов криптовирус, който е заразил редица български малки и средни компании, включително и една от големите търговски вериги. Чухте какво каза експерта, неговите съвети как да се предпазиме от подобни атаки, доколкото все пак е възможно. Не използвайте пиратски програми. Нека всяка една от вашите програми да има бекъп вариант, който да сейвате и всеки божи ден и искайте уникални пароли от вашите доставчици на определени софтуери. Продължаваме натам. Новини, реклама и след това се връщаме.